Да. Затваряме. Затваря, после ще ти ще го стигнеш. Дай му правата огъвачка на затварчика. Имаш ли има? Имаш ли цяло? Те не го плащаме. Да, на сам пак. Но не стъпи. Да, не тук по-ще стъпи. Как гори тази Марина? Тя пари земли. Ами дай тука. Дай за тебе. Ще ти пуска малко по-лъжня. Може трябва да го стъпчаш още. Ами правата горе. Ще го пресвиш още малко. Вземи я правата, тази да не стъпиш. Там трябва да го фаниш копче, защото вече отваря. Ще му туриш една рапитка най-горе, то после и ще има такова, ама 25-тите, за да фане по-надълбоко. Чули? Шапката като му се тури отгоре, ще му сложим силикон, че няма къде да мръдне. Чукни го с чук. Внимателно. И избегали, той го ще само му избега. Да. Готово. Тури една 25-тите сега, за да не ти отваря пак. Това напрежение. Или малко, то няма нищо. Едно копче сложим. Копче, да. Ето виж как. Абе, 25-тица сложи, бе, пич. 25-тите тук. Да, бе, по-дълго, по-повече лови. Ще дай една машинката. Тури на 25-тица там ще го бъдем силикон и това. Дай ти държим тук да не ми излезне. Копчето колко държи? 13. Копче се бие само между две ламарини. За да не ти е много дълго да се бега да ги спуснеш. Щом се дърват, може по-дълго. Ето това как прибира, ама не прибира. Това не става. А ти не можеш да минеш от другата страна да мерим това? Мини верно статука ми е да. Я само сложи там и така. Една друга без бедно.
Добре, така и читаме едно напред. Ванка, колкото е по-късо от другата страна, по-добре, не? Това е тук. По-здрава. Да. Идеята беше... За да не се отваря лесно. Да. Да. Че да се вземеш ми отваря. Искам после, като ги оправите, да ги поизправите. Да няма големи кривини. Като го направиш така, някъде ако има малко, да е хубаво. Добре. Стана финиш вече. Тук не сте сложили копчета сега. Аз ще... Кажеш типки оттам, бе. Ти имаш такова полука, бе. Зад тебе майче има. Зад тебе там няма.